Здравейте, хора! Днеска съм се срещнала с една от най-добрите приятелки и днеска ще подаряваме подарък, един много специален на една наша приятелка, понеже вчера правихме един голям купон и безискахме и изтървахме телефона на земята и сега той много се повреди и почти не работи и тя много се натъжи. И затова ние ще я изненадаме, като й подарим нов телефон и ще я изненадаме също, като първо да ви кажа, че вчера без да искахме разляхме един сок върху компютъра ти и заедно с мишката на компютъра и то стана, доста тъпо. И затова ще й подарим нов компютър с мишка и нов телефон, и то iPhone. Сега ще ви ги покажем. Хора, ето го телефона iPhone. Уникален е. Трябва много да внимаваме с него. Взели сме и чисто нов компютър и мишка. Уникални са. Както виждате, сме ги взели в матчинг цветове. Компютъра и мишката. Ето ги и са уникални, но да. Сега ще видите как ще ги подарим. Уникални са. Стефи, какво правиш? Нищо, какво да правя? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Какво си позволяваш? Какво си позволявате, бе? Какво ми направите телефона, бе? Единствения ми телефон! Вие нормални? Спри да снимаш! Вие вчера ми щупите ми телефона. Какво изляхте върху компютърът ми? Щупихте ми цялата техника. Бе, спри да снимаш! Хора, сега ще й подарим нещата и тук са в нас. И да, ето ги. За какво ще правя с този телефон? Ужас! Това е за тебе. Специално Кога за го тебе. купихте? Благодаря. Това е iPhone-а, който е чисто нов. Имаш и компютър с мишка. Не. Имам приятелка ми беше подарила един калъв. Какъв беше? Един син калъв ми беше подарила една приятелка. Той даже мисля, че е точно за този телефон и затова ти го взехме точно този. Чакай. Ето го. Заповядай. Той си мачва. Много благодаря. Внимателно обаче го пази. Аз искам да видя Ой, много яко изглежда. Включи се. Боже мой. Радваш ли се? много! Виж си компютъра. Включи ти се много яко.